Добър вечер. Аз съм госпожа Мили Метрова, новият собственик на театъра. Този театър е мой и следователно и вие сте мой. В момента светът се намира на един милиметър от окончателно изчезване. От истински потоп, само на един милиметър. Заедно ще създадем неразрушим кораб, който ще помогне на човечеството да оцелее. Или поне да не изчезне за едното нищо. Представете си нашата победа. Вие с мен и аз с вас ще избегнем пропаста, наречена глобална криза.